Здравейте! Шок! Първият производител на гранитни мивки в света, произведени в Германия, като част от процеса на изработката им е ръчно направен. Когато избираме нашата кухненска мивка, не трябва да правим компромиси. Тя винаги е на показ в нашата кухня, най-често се използва и затова е важно да се поддържа лесно и да е устойчива на петна. Много често сутрин, когато бързаме, оставаме чашата си за кафе в мивката или попадат продукти, които са с наситени цветове, като вино, цвекло и други. Съответно, би било изключително неприятно да си закупим мивка и след няколко седмици или месеца да се образуват петна, които не можем да премахнем. И на помощ се включва Шок и техните мивки, като за изработката им се използват висококачествени акрилни смоли, които влияят върху това самата мивка да се почиства и поддържа лесно, да не се променя като цветове и качество във времето, с UV защита са и съответно да издържат на висока температура и напукване. Марката ни предлага две серии – Crystalite и Crystadur. Мивките от серията на Crystalite са от ново поколение, различни от познатите ни по света гранитни мивки, като много лесно се поддържат, здрави са и имаме голям избор от цветове, съответно и модели. За сметка път на това, серията от Crystadur се отличава с фината си изработка, която още пред първия си допир се усеща. Изключително елегантни са, внасят чар в нашата кухня и съответно марката е наясно, че с времето трябва да се развива. И по този начин в серията на Crystadur в дъното на мивката са добавени, е добавена една мрежа от влакна, които ги правят до 4 пъти по-здрави. Всички тези неща, които ви казвам, не са просто реклама, всъщност те са доказани с сертификати, които пък са потвърдени от множество тестове направени, като мивките са тествани с гореща и с студена вода, тествани са до 180 градуса за издръжливост, тествани са срещу петна, в които е включено и белина и ацетон. Тествани са за бактерии, за задържане на миризми. Самите цветове, които не се променят с експлоатацията на самата мивка. Затова бих ви посъветвала много внимателно да помислите и да избирате. Може да разгледате нашия сайт, в който да видите пълната гама от това, което предлага Шок. А най-добре е да заповядате в някои от нашите магазини, за да може да ги докоснете, за да може да видите цветовете, съответно да изберем най-подходящата за вас мивка. Затова очакваме ви!